Чуваме ли те? Здравейте, здравейте! Супер, чуваме те. Окей, ти си Юле. Благодаря, Юли, благодаря за страхотното представяне. Аз така се заслушах, че направо забравих, че е мой ред. Чудесни съвети и много хубави препоръки. Аз винаги съм се слушвала в съветите на Юли, той е моят лидер, благодарение на който съм в ЕЛАР въобще. Защото, ще го кажа така, с Юли се запознахме онлайн. Аз имах доста голям опит в интернет, понеже се занимавах много с такива инвестиционни програми, сайтове и така нататък. Търсих много години възможност за доход, понеже съм на село, понеже имам един фалирал бизнес и нямах друга алтернатива. Нямах никакви доходи, бях я закъсала, но не се предавах и не се отчаивах. Та бих ви казала, ако Юлиян публикуваше каталози, ако публикуваше продукти в профила си, ако разни такива неща пускаше в профила си, дали аз ще да го забележа въобще и дали ще да се присъединя? Повярвайте, не. Отговорете си вие за себе си, но аз не бих се присъединила. Той пускаше едни страхотни видеа, снимки, едни статуси, едни разкошотийки, такива, дето в мен му магиосаха и аз го следвах навсякъде, в YouTube, в Facebook. Той е перфекционист, аз съм го признала, страхотен перфекционист и аз се старая, нали, да се уча от него от всичко. И всички тези прекрасни, красиви снимки, направени, тези хубави видеа на хубави места, те ми привлякоха. Без да мога да разбера с какво се занимава. Така че, така започна моят бизнес, така стартирах, въпреки че знаех за мрежов маркетинг от 20 години, но никой не можа да ми привлече да ми обясни какво е това, какво прекрасно нещо е това. Така че той ми показа вярната информация, показа ми красотата на мрежовия бизнес и аз стартирах. Доста години, както казах в интернет, всъщност 10 години, откакто съм в Фейсбук тази година. И съм гледала страшно много, прекарвам наистина доста време в интернет. И наблюдавам хора, които вземат телефона и непрекъснато превъртат и всичко да могат да видят, всичко да разглеждат. Такива хора постоянно виждаме. Отдавна не гледам в фида или в надолу какво тече в канала на Фейсбук и се фокусирам единствено върху работата си и да имам контакта с партньорите, с близките си. За мен това е Фейсбук. Въпреки, че някои хора казват, тая клюкарница не ми трябва. Съм срещала хора, които не искат да си правят профил в Фейсбук, защото е било клюкарница. Но за мен не е така. За мен е един много важен инструмент. Знаете, че това е огромен шанс, огромно поле за изяви, над 3 милиона и половина българи. И има много какво да се гледа във Фейсбук, ако тръгнете да гледате клипчета, статуси и така нататък. Но вместо да си губите времето в сторитата и надолу да разглеждате всичко, по-добре отделете повече време да се развивате, да научите нещо за бизнеса, да направите нещо полезно за бизнеса си. Аз съм вкъщи по цял ден и работя наистина много от вкъщи, но телевизия никога не включвам. Някои хора, които са си вкъщи, телевизията им работи по цял ден. Аз съм била на времето така, но отдавна телевизия не се пуска. За мен телевизията не е интересна. На мен ми е интересна работата. И единственото нещо, което гледам като шоу програма, това е MasterChef. Това предаване страшно много ме мотивира и нахъсва, защото виждам там огромен хъс за успех, голямо настървено такова, настървена работа и всички се стараят да научат повече и да надграждат. За 3 месеца през това предаване, колко много се надграждат тези хора и как се себе раздават и колко много обичат работата си. Бих сравнила нашата работа по същия начин, само че при нас няма елиминации и може би нещата ще да стоят по друг начин, ако имаше елиминации.
Фейсбук се променя постоянно. Фейсбук се променя постоянно и трябва да следим информацията, да следим нещата, какво се случва. Интерфейс, но пак има Фейсбук от известно време. Свиквам с него. Напишете в чата, иска да успее по интернет да работи. Напишете в чата, аз ще прегледам след това. Или ако имате въпроси към мен, също бих отговорила. С нашия бизнес, с онлайн бизнеса, аз мога да бъда навсякъде. Ето това е целият ми бизнес. Миналия ден в парка направих регистрация чрез телефона. Така че тази възможност ми дава огромни, необятни възможности. Например, много от вас знаят, миналия месец купихме жилище на морето и скоро аз се местя да живея на морето. Ако имах магазин в Хасково, щях ли да мога да се преместя? Не може да се преместиш целият бизнес от днеска за утре. Аз днеска мога да бъда тук, утре мога да реша да отида до морето, до другото си жилище и на мен това не ми пречи. Така че бизнесът ни е прекрасен, но трябва наистина да се скъсаме дъто от работа. Юли го каза много добре и директно, така и трябва да бъде. И аз също искам искрено и лично да споделя моя опит. LR също се развива. LR също се развива. Когато стартирах, ние нямахме такъв онлайн магазин, какъвто има сега. Поръчките бяха само по имейл и по телефона. И особено откакто започнаха тези каталозите, видеокаталозите, аз просто съм възхитена и още ще има. Както се казва, ако твоят бизнес не е в интернет, то скоро няма да имаш бизнес. Много от старите лидери, от по-старите генерации в мрежовия маркетинг, те са свикнали да работят само на живо, но ако те не се научат да работят онлайн, наистина техния бизнес ще закъса, защото ето, сега е пандемия. Сега всички сме си вкъщи, повечето хора. Как ще продължи бизнеса, ако ние не успеем в Фейсбук и в интернет да направим нещо. Така че да подчертаеш, ще ги пример Джак Ма на Alibaba сайта, собственика, този мултимилионер или милиардер, не знам, този богат човек, щеше ли да е богат, ако той имаше само едно магазинче в Китай? За мен това е един страхотен пример, човек успял в интернет. Нека да започнем най-напред с профила, защото всеки, който иска да работи онлайн в Фейсбук, нали, по-специално в Фейсбук, то се отнася и за Инстаграм. Профилната снимка трябва да бъде много добра, качествена, да се вижда хубаво лицето, сега отляво или отдясно, преценете кой профил ви е по-добър, усмихнати, на хубава светлина, както каза Юли, да не е тъмна, да не е размазана, без фотошоп, моля ви, без фотошоп, че много красавици се извадиха във Фейсбук преди време с един фотошоп. И с този фотошоп, когато отидеш да се срещне с човека, то тогава ще видиш, че този не е същия човек, който си видял на снимката. Така че тези фотошоп снимки са доста са ми смешни. В секцията за мен във Фейсбук, където е отстрани, когато сме на компютъра, там аз съм сложила всички мои връзки. Доста връзки съм сложила. Моят блог, Инстаграм, LinkedIn и всичко, където съм там в контакти и така нататък съм сложила моите връзки. И всеки, който иска да ме опознае, може да види аз къде съм. Профилът ми е отворен. Много хора си затварят профилите и като влезеш в профила им, нищо не виждаш. Няма никакъв достъп до него. Това е тяхно решение, но ние ако работим в мрежовия маркетинг, нашия профил трябва да е открит. Ние трябва да сме открити, трябва да бъдем с името си,
трябва да бъдем с лицето си, да заставаме и зад всяка своя дума. Най-важното е да правим авторски публикации. Защото когато влезеш в един Facebook профил и започнеш да гледаш надолу публикациите, какво виждаш? В някои профили виждаме споделени снимки и публикации от други профили или от страници. Което изобщо не говори добре за нас, защото в нашия профил ние градим бранд, ние градим нашия имидж и когато ние споделяме постоянно на някой друг, дори от други организации са ми споделили мои неща. Викам си на ум благодаря за пропагандата и трябва да се правят тези неща лично, съвсем лично, от нас да бъде. Юли спомена някои неща, да се научим да пишем хубаво, да се научим да пишем правилно. Нека да е простичко, нека да е с няколко изречения, но нека да бъде лично от нас, защото хората ни познават. И ако ние изведнъж започнем някакви гръмки неща, копираме и ги сложим на стената си, то е ясно, че не са от нас. Затова мои публикации често ми ги разпознават дори да са копирани от някой друг. В тези публикации ние трябва да създаваме любопитство, трябва да даваме стойност с тези публикации, трябва да даваме от себе си много, за да може тези хора, които погледнат тези публикации, да почувстват тези неща. Казваме любопитство и интерес да възбуждаме в публикациите си, защото тогава хората почват да пишат, да коментират, да лайкват и по този начин тези, които не са свързали с нас, можем ние да се свържим и да им пишем. Интересува ли те темата? Как си? И така нататък. Хубаво е, нали, да се интересуваме от хората, които контактуваме, за това ще поговорим също и да знаем техните интереси. За публикациите какво трябва също да публикуваме за успех, за нашия успех, цитати за успех, ценност, да даваме някаква ценност на хората и да вижда, че много хора ми казват, между другото, Юлия, страхотни неща правиш, толкова си позитивна, много ти се радвам. И такива хора, естествено, ги заговарям и стигаме в един момент до същественото, т.е. до въпроса за 1 милион. Друго за профила искам да кажа. Забранете в профила си, влезте в настройки и забранете да ви отбелязвате това да излиза всичко в профила ви. Значи аз имам над 4000 приятели. Представите ли си, ако при мен това не е забранено, постоянно ще има някой, който ме отбелязал да не честито приятелството с човек, с който дори нито сме контактували, нито сме списали. Правете сторита. Сторитата са един наистина много хубав инструмент. Миналата вечер имаше задачка за това. Доста хора направиха сторита, направиха с анкета и това беше страхотно. Така се раздвижиха доста нещата. Когато правите снимки, моля, без цигари на масата, без алкохоли, значи едни пиянски истории, едни муабети. Това не е. Веднъж една снимка бях изтревала с цигари и една приятелка веднага ни каза, което въобще не е окей. И затова винаги гледам, да оглеждам, когато правя снимка, да няма такива неща и да бъде всичко както трябва. Трябва да се развиваме личностно. Значи всички тези неща, които ги правим, ако не се развиваме личностно, то всичко ще ни личи, ние ще бъдем на едно ниво. Но ако ние се развиваме, четем книги, слушаме тези обучения постоянно. Аз, между другото, се научих да говоря за бизнеса и за продуктите, слушайки постоянно обученията, постоянно и постоянно. Уебинарите ги слушам обикновено по два пъти. И на живо, и на следващия ден. За да мога да спра, да се запиша нещо важно, което съм пропуснала. Така че по този начин се научих и когато вече трябваше да водя първият уебинар, аз имах някаква готовност, нали, да говоря. Наистина, тази възможност, интернет, която аз много обичам и обичам да работя по интернет,
ми даде възможността на петия месец аз да имам вече международен екип, с който достигнах, нали, до първата си титла на петия месец. Затова използвайте максимално Фейсбук, чуйте съвети на всички лидери, защото май по всички теми, като се говореше и се споменаваше също за Фейсбук, какво трябва и какво не трябва. Трябва да отправяме и правилно поканите, разбира се. Няма да говоря за шаблоните, защото имаме ги в тренинг центъра, говорили сме много, има много обучение за тях, изтеглете си ги, работете с тях. Аз все още ползвам шаблони, признавам си. Особено за възраженията си припомням постоянно там, защото понякога някои те изкарват от релси с техните си възражения и трябва да обмислим какво ще отговорим, за да не се получи спор. В месенджер, значи контакти, които правим в профила си или където ги правим, защото можем да правим контакти да ги търсим в страници, в групи, сред приятелите на нашите приятели. Има много начини. Само човек да иска да търси хора. Има милиони хора. След като сме поканили някой за приятел, аз какво правя? Значи, отправям поканата и пускам съобщение. Пишем съобщение на човека. Здравей, Иване. Наскоро имах такъв случай. Е един млад мъж. Видях му профил, разгледал го, хареса ми. Е така, добър бранд беше. И виждам, че е доста запален по колите и по-скоро по марката Мерцедес. И това беше една прекрасна тема да подхвана в месенджер. Здравей, Иван. Видях, че си запален по марката Мерцедес. Аз също ще се радвам да бъдем приятели. И когато човека ми прие поканата, аз тогава веднага му писах. Здравей, благодаря много за приятелата покана. Как си? Това твоето кола ли на снимката? И започвам по този начин разговора. Като, разбира се, и бързо преминавам на ти. Аз съм доста общителна и на вие ми звучи така доста устаряло и не ми харесва. И преминавам бързо на ти, така се стоплят и отношенията. И контакта продължава вече по-топъл. Защо пише винаги, след като ми приемат приятелството, не само нали, че трябва да завържим вече разговор, а за това, че хората не си виждат чакащите съобщения. Аз съм имала случаи с партньори, които са имали от години чакащи съобщения, но не са ги видяли, те не са знали, че там има някакви чакащи съобщения. Това е факт. Моята чаша от миналата Коледа на Елар. И се оказва, че човека има чакащи съобщения от години. Гледайте си чакащите съобщения и когато ви приемат приятелство, тогава им пишете, за да се видят и другото съобщение, ако сте им писали преди това. Трябва да създаваме топли отношения наистина, защото както всички казаха и до тук, и вчера Николай, и днеска Юлиан, работа, семейство, хоби, мечти, тези теми са страхотни, а най-готината тема, тя не е готина, защото положението не е много розово, но COVID-19 е страхотно основание започнем разговор с хората. По този начин, когато стоплим отношенията, когато вече сме провели някакви съобщения, разговор да го наречем в месенджер, тогава вече човека може да ти почувства и да добие някакво доверие. Някои хора в началото са плахи. Нали, след това вече се отпускат, когато се опознаете и тогава вече мога да задам въпроса в един момент, удобен, отворен ли си за възможност за допълнителен доход. Въпросът за 1 милион лева. И всичко се оттам нататък се случва както на жива среща. Нали? То първо опознаването, както на жива среща. Днес моя партньорка ми каза, че утре ще има среща на живо за първи път. Притеснена, дадах и кураж, че аз ще бъда на линия и ще се включа в разговора. Тя само да стопли отношенията, да се срещнете, да говорят.
За доверието пак. Това доверие е много важно. Много е важно, защото хората, които стартират при мен, стартират за това, че ми имат доверие и са ми наблюдавали. Като на жива среща казвам, защото алгоритъм е същия. По същия начин. Срещите там, определението на срещата, въпросите, които са, от анкетата също ги задаваме, нали, в разговор, но в никакъв случай не се обясняваме в месенджер. Това всичко се случва вече. Моя стремеж е задължително да ги изкарам на телефон или в месенджер, по-добре в месенджер, нали, да се виждаме на камера. За целта трябва да бъдем във форма, трябва да изглеждаме добре, да сме се стресели, ночервилци, парфюмче за самочувствие и тогава нещата се случват, защото се чувства тази енергия. Аз съм доста надъхана и когато ме търсят за тристранни разговори партньори, те знаят какво става тогава. Извор от енергия и от хъс, при мен е хъс, желание, готовност веднага за разговори. Това също е много важно, защото ако ти избягваш разговорите и се стремиш да пишеш в съобщения, тогава няма как да се случват нещата. Трябва да се търси тристранната връзка, защото тогава партньорите, които ме търсят и знаят, когато правим тристранна връзка, какво се случва. Дори един случай миналия месец имаше, партньорката ми казва: Леле, е как стана тази магия? Жената ми каза, че евентуално ще стартира с 120 лева, няма пари. А когато се чухме и когато проведохме тристранния разговор, жената стартира веднага и то с бизнес пакет. Така че ползвайте тристранните връзки, това ще го повтаряме постоянно, тристранните контакти, защото те са супер ефективни. Откакто работим с тристранните разговори, тогава нещата наистина се случват. Както и Юлия каза преди малко, започнете най-напред с топлите контакти, защото знаете ли какво се случва? Мой познат, фактически на моя позната детето, е стартирало в Леверидж и аз изведнъж го виждам в Леверидж. По фамилията го познах, просто не го познах, по-малък и бил. И се оказва, че той е стартирал там. Защо? Защото аз не съм достигнала до моя топъл кръг, до всички хора и той стартира някъде другаде, при някой друг. Значи, вашите контакти, вашите близки хора, те ще отидат при някой друг, ако вие не ги привлечете към себе си, ако вие не им кажете какво сте започнали. Защото след това и някой друг да им каже, те ще се сетят за вас, че вие сте казали за това нещо и ще каже: аз ще отида при моя близък. И такива случаи сме имали. Така че топлият контакт, Минете ги всички, за да не видите ваши близки някъде другаде. Аз имам втора братовчетка в Пловдив, която се оказа, че години отпреди мен е в ЕЛАР, но тя никога не ме е споменала, че работи тази работа, че е в ЕЛАР и ползва продуктите. Верно, не се развива активно, но тя не се е направила изобщо труда, поне да се опита да ми каже. Та така, аз я досах много, но за мой късмет аз съм в Левари, че тя не е. Не пращайте видеото в месенджер, без да си ви го поискали. Огромна грешка е, когато човек още не ви е поискал никаква информация и ви да пускате видеото. Някой дори копират едно съобщение заедно с видеото и почват масово да го пращат. Аз съм получавала такова... Нашето видео съм получавала с предложение за бизнес. Представете ли си, те въобще не виждат на кого го пращат, почват наред в месенджера и пускат. Това е ужасно, ужасно е. Казах му на човека, викам, хубаво е да поглеждаш с кого си пишеш първо и тогава да пускаш такива неща и не го правиш както трябва, викам, мини обученията. Оговорките казахме, тристранните разговори казахме, нали, след видеото, разбира се, защото неприятно е, когато човека не е гледал видеото, вие сте му казали за тази възможност, сте му нахвърлили само две думи и той казва: окей, и вие веднага дай на лидера ще се обадим. Дано се оказва, когато се чуем, че човека си няма представа за какво ще говорим.
Това е голяма грешка и по този начин губим тотално този кандидат, защото с такива обяснения те първа, то се оказа, нали, че този кандидат не се интересува. Но това е голяма грешка. В месенджер, когато ми пишат, ама кажи ми с няколко думи, не мога да говоря. Викам, окей, когато можеш. Ама аз съм с малко дете, не мога. Викам, съжалявам, това е сериозен бизнес, аз се отнасям много сериозно с него и не е сериозно, аз със съобщение да ти го обяснявам. Като заспи детенцето, обади ми се, аз ще се постарая да ти вдигна и ще ти обясня. Значи има време да гледа 15-минутно видео, но няма време никога да се обади. Този човек толкова иска бизнеса тогава. Така че най-важното е да не продаваме. Да не продаваме, защото хората обичат да купуват, но не обичат да им се продава. Ние продаваме себе си. Както, нали, казваме и друг път, лидерите са го казвали, продавайте лидера си. Не директно самите продукти. Защото ако искаш бизнеса да развиваш, се налага за бизнеса да говориш и да продаваш лидера си, да продаваш самия бизнес. Разбира се, с едно гребло не можем да гребем, трябва да и второто. Между другото, аз съм демонстрирала на камера тук някои продукти, как говоря, машинката включвам, показвам. И просто да се изкуши дамата да иска да наистина да научи повече. Така че парфюмчета показвам, казвам как ухаят, кремчетата, нали, които си мажа, защо ги ползвам и какви са. Така че същото нещо е като на жива среща. Използвайте силата, която вие имате. Всеки има някаква сила. Аз усетих и ми казаха, че моята сила е да говоря с хората, защото ми казаха, че ми харесват гласа, че говоря добре. За да го казват, не знам, може и така да е. Започнах да записвам книги за личностно развитие и да развивам по този начин YouTube канала си. Много от тези последователи, които са ми в YouTube канала, който е вече 400 последователи, дойдоха предимно от такива книги. Хората не искат да виждат едно и също, не искат непрекъснато някой да ги поучава и да ги учи. Защото наистина много, много учители се извадиха в интернет пространството, кой го може, кой не го може, но има много хора, а това разсейва хората и те не знаят вече на къде да гледат. Ние сме хората, които да ги грабнем професионално, с изграден бранд, с нещата, които знаем, и без да бъдем натрапници, а да искат хората сами информацията. Знаете ли, понякога се е случвало по три, по четири пъти човека да ви пита, добре ли, кажи ми най-после с какво се занимаваш? Да, ма аз си правя неинтересна и пак казвам нещо друго или задам някой въпрос и не отговаря. И накрая човека няма търпение и каме, окей, аз ще дам, нямам време сега, но ще ти дам едно видео, гледай го и след това вече ще обсъдим тези неща. Ако ти е интересно, кажи. Не, а не да хвърлим това видео и да чакаме той да го види. Когато не сме направили оговорка да го види, да сме му предизвикали интереса достатъчно, за да види видеото, той няма да го види. Много партньори казват, ама никой не отговаря, аз им пускам съобщението, те не отговарят. Еми няма да отговарят. Значи неправилно е дадена информацията. Аз знам, че не всички отговарят и на мен не всички отговарят. Но докато новите партньори има доста нетърпеливи, нямам резултата за още първия месец. Викам, окей, ще имаш. Мини през първите си 100 нета. Значи, докато не минеш през първите 100 нета, не чакай резултат. Така че много са нещата, които искам да кажа. Не знам колко време имам. Какво друго бих могла да ви кажа? Тристранния разговор казахме. Хубаво е момента да се възползваме от пандемията, да пишем на хората, да ги питаме с какво си поддържат здравето, как се чувстват, преболедува ли някой в семейството им, с какво, нали, се грижи за това здраве и да им предложим нашата възможност за продуктите, които са за имунната система. Промоциите. Има всеки ден промоция. Имаме коледен каталог, имаме декемврийски каталог.
идеална възможност. Аз съм почнала на всички мои стари познати. Искаш ли да видиш сега какви са ни предложенията за Коледа, да можеш да направиш подаръци, има още време. Това е начина. Важното е да прецените какъв профил във Фейсбук искате да имате. Бизнес профил, да градите бранд или този профил да е само за вашите близки и приятели. Ако е така, правете в него каквото си искате. Но ако искате бизнес да правите, не превръщайте профила си в магазин. Аз съм вкъщи магазина, къщата си не бих направила магазин. Профила си, защо да го правя магазин? Така че за мен това не е окей, но всеки преценя сам за себе си. Аз не съм човека, който да съди. Аз мога да дам съдействие, да дам моя опит, моето ноу-хау, но не съдя никого. Всеки преценя сам за себе си, има глава на раменете си. За снимките, като говорихме, и за авторските публикации, искам да спомена с кои програми работя. За снимките, които пускам и ги познавате повечето в Leverage, всички са мои, които аз си редактирам, работя с PowerPoint. Искам да наблегна на PowerPoint. Приятели, ако искате да ставате лидери, ако искате да бъдете професионалисти в интернет, започнете да работите с PowerPoint, научете се. Има много възможности PowerPoint, много неща в него да се научат. Аз с годините се надграждам в него и се откривам по нещо ново. И така, също така за видеята работя с Camtasia. Camtasia, някой ако знае как се изписа, може да изпише в чата. Това е една страхотна програма или софтуер, се казваше. С терминологията в техническата част не съм окей, но пък правя много неща. С този софтуер работя и той е свързан директно с PowerPoint. И когато си направя снимките, там има такава опция за анимация. Тези подскачащи бутилки, които бяха и всички, които много хора ми питаха как така подскачат тези бутилки, това е с PowerPoint. И има, нали, такава опция, която свързва PowerPoint с Camtasia и се получава видеото. Има много опции към Camtasia, има много опции в PowerPoint. Те са ми напълно достатъчни да работя с тях. Правя всичко с тях. Разбира се, продължавам да се развивам, продължавам да търся нови начини. Аз самата не мога да насмогна на моите си идеи, но не изпускам и тези, които са на лидерите. Аз май трябва да приключим. Юли, свърши ли ми времето? Давай, приключвай, чакаме. Ами това, което искам да кажа за финал е, развивайте се в онлайн пространството, но не само във Фейсбук. Ако там вече сте надградили нещо, започнете и още нещо. YouTube канал или блог да почнете да пишете, ако обичате да пишете. Но другото, което е, за бизнес само говорим до тук, продуктите. Не може да нямаш продукти, а да правиш бизнес. Едното без другото не може. Затова, както казвам и на моите партньори, трите неща, за да започнеш да работиш, ползвай продуктите, говори за тях и се научи как да говориш за тях. А продуктите вече след това може да ги пакетираш и с бизнеса. И по този начин в един момент нещата се получават. Ползвайте тристранните срещи с вашия лидер. Тук са едни прекрасни лидери всички. Възхищавам се пак, Юлия, какви неща измисли, какво предизвикателство. Приех го с огромно удоволствие. Обичам да печеля предизвикателства и състезания, но тук лидерите в момента не даваме, не печелим награди. Така че участвайте за наградите. Хубаво е да се печели и за състезанията. Всички лектори бяха прекрасни. Снощи също слушах с интерес и първата и втората вечер, дори след това на запис. Това е истината. Да се надграждаме личностно и да градим бранд. Благодаря ви много. Беше много приятно, дано не съм прекалила с времето.
Окей, Юле, благодарим ти. Много ценни съвети. Благодарим ти за включването. Много ценни съвети. Аз, разбира се, не искам да прекъсвам никой от лидерите, защото те са подготвили специално за вас най-добрите си съвети. Така че не искам да прекъсвам никой. И дори малко повече отгоре на предвиденото време не е проблем. Стига да има толкова качествени съвети, които и Юлия даде за вас. Неща от личния опит, тя може, разбира се, още много да говори, както всички други лидери, които имат, казах би, месеци, години опит зад гърба си.